Осма глава. Прототипът на франчайзът. Какво е прототипът на франчайзът? Франчайз прототипът е най-успешният бизнес модел в съвременната икономика. Статистиките показват, че докато 80% от малките независими бизнеси се провалят в рамките на първите 5 години, 75% от франчайз бизнесите успяват. Причината за този успех се крие в добре изградената система, която премахва хаоса и осигурява предсказуеми резултати. Франчайз прототипът е работещият модел на бизнеса. Той е мечтата в миниатюра, в която всяка идея, стратегия и процес се тества преди да бъде приложена в реалния бизнес. Как работи франчайз прототипът? Франчайз прототипът служи като буфер между хипотезата и действието. Идеите не се прилагат директно, а се тестват в малък мащаб, за да се види дали работят. Когато моделът е завършен, той може да бъде масово възпроизведен и представен на франчайзополучателите като доказан начин за успешно управление на бизнес. Основен принцип – системата управлява бизнеса, а хората управляват системата. Примерът с Макдоналдс. Рей Крок прилага този принцип в Макдоналдс, като създава изключително детайлна и предсказуема система. Пържените картофи стоят в загряващото отделение не повече от 7 минути, за да останат хрупкави. Хамбургерите се премахват от загряващите плотове след 10 минути, за да се запази влагата. Замразените кюфтета са точно еднакви по размер и тегло и се обръщат в точно определен момент на грила. Киселите кръставички се поставят в определен ред, за да не се плъзнат извън сандвича. Времето за обслужване на клиента е до 60 секунди. Чистотата и подредеността се поддържат с строги стандарти. Ключова идея – Макдоналдс не оставя нищо на случайността. Всичко се изпълнява по предварително установени правила. Обучението. Университетът по хамбургерология. За да гарантира, че всеки франчайз ще работи еднакво добре, Макдоналдс създава Hamburger University. Място, където новите собственици на ресторанти не учат как да правят хамбургери, а как да управляват системата, която ги прави. Това обучение осигурява стандартни процедури. Всички ресторанти работят еднакво добре. Контролирано качество, клиентите получават същия продукт навсякъде. Лесно мащабиране, бизнесът може да се разширява без загуба на качество. Франчайзът като операция до ключ. Франчайзополучателят получава готов бизнес модел, който трябва само да следва. Това е концепцията за Turnkey Operation – операция до ключ. Той завърта ключа и бизнесът започва да работи по предвидим начин. Какво означава това? Не се изисква високо ниво на умения. Системата е създадена така, че всеки да може да я следва. Всеки проблем е решен предварително. Собствениците не трябва да откриват топлата вода. Франчайзополучателите получават модел, който доказано работи. Как бизнес прототипът може да работи за малките бизнеси? Гърбър подчертава, че всеки малък бизнес може да приеме франчайз модела. Дори и да не планираш да правиш франчайз, трябва да изградиш бизнеса си така, сякаш ще го франчайзираш. Създай система, която гарантира предсказуеми резултати. Документирай всеки процес, за да може да бъде възпроизведен. Минимизирай зависимостта на бизнеса от конкретни хора. Изграждай система, а не хора зависим бизнес. Заключение. Франчайз прототипът е най-добрият модел за създаване на успешен и устойчив бизнес. Основна идея – истинският продукт на един бизнес не е това, което той продава, а начинът, по който е организиран да работи. Ако искаш бизнес, който работи предсказуемо, трябва да го изграждаш като система, която може да бъде възпроизведена без твоята постоянна намеса.